25-годишният Филип Църов е завършил анимационно кино, но все още не е успял да си намери работа по специалността. Преди 7 години клипче в интернет го запалва по рисуването с спрейове и то се превръща в негово хоби и постоянно занимание. По-известен съм в рисувачските среди като трашер. Правя се възможни работи от лого до стени. В момента предимно правя картини, които се правят с спрейове. Space painting се казват или spray painter също така. Изцяло с спрейове и подръчни материали, вестници, шпаклички разни за чегъртане и такива неща, които се получават интересни ефекти. Както в повечето професии, първоначалната инвестиция е най-трудна и скъпа. Когато искаш да започнеш и да имаш примерно всеки цвят поне по един, ще трябва около 100 лева за, само за боя. Отделно примерно още около 50-60 за разни такива отделни инструментчета. И оттам нататък вече, според мен, е важно много цветоусещане и композицията вече. Те са такива на усет. И пак на опит грешка. Въпреки вложените средства, Филип не смята, че това е работа, от която може да се издържа. Чак като сериозна работа, според мен, не би могло да бъде възможно на този етап в България, но то си е повече арт, шоу, стрит перформанс и интересно за хората да го видят наживо, защото от някаква мацаница се получава интересна така космическа картина или пейзаж или нещо такова. Аз отдавна го правя, по улиците съм рисувал, рисувам си тук в етрето, в щатите съм рисувал също така. То реално не е необходимо да изкарваш пари от това, ако ти харесва да го правиш. Нали, в принцип парите са един основен фактор, който в един момент, ако правиш дълго време нещо, което ти харесва, но изкарваш пари от него, трябва да се преориентираш в крайна сметка. Аз точно не съм се чак преориентирал, но мъча се, тормоза се, децилика, опитвам се да пробия с това нещо. До момента не е с чак толкова голям успех, колкото бих искал да бъде, но... Младият художник винаги е зареден с свежи идеи, но се съобразява и с желанията на клиентите си. Случва ми се някой да дойде да каже, искам така и така, някакви да речем да комбинирам червено и зелено, което според мен не е много адекватен момент. Но щом така се иска човека, рисува съм много грозни картини, които на мен не мога да повярвам как може такова нещо. Имаше един, който искаше вместо черно небе синьо, вместо бели звезди жълти, една пирамида, която да е червена, с жълт полумесец в небето. И аз така малко... Добре, нарисувах я, но беше грозно. Ей, супер! Так, точно така си я представих. И плати си и си тръгна сега. Това му харесва на човека. Пробвал съм хора, правил съм хора, но не пак в типичния, нали, взимаш молива и правиш графика на някой определен човек. Пробвал съм с преди години с Airbrush. Бях пробвал Анджелина Джоли да я нарисувам. По едно време чак бях почнал да се кефа какво се получава, но нещо обърках нещата. Не се получи това, което исках, но правил съм по-скоро така стилизации в комиксов вариант, да речем, на някой определен човек или в анимационен вариант. Пак, нали, определен човек е, разбира се, че е той, но не е буквално, нали, портрет. През лятото можете да намерите младия творец Фахтопол, затрупан от хора, които с интерес наблюдават уличното му шоу. Със сигурност съм нарисувал над 2000 картини такива с спрейове. Има дни, в които е по-слабо, в дни, в които е по-силно. Най-много мисля, че съм продавал 16, ако не се лъжа за един ден. Самите хора нямат пари. Имал съм случки, в които идва един, 20 минути гледа картините. Леле, брат, много са готини, нямам какво си. Ама предпочитам да отида да изпия 20 лева в дискотеката, отколкото да си купа картини. Филип продължава да твори в собственото си ателие, но продължава и да си търси работа по специалността – анимационно кино.